Я тебя подготовлю. Вот хочешь лично меня. Это вытравишь что ли? Я просто не нахвал усмешка. Это время, это тоже. Это было файно, было прачек. Это будет second driver. Just это се намърда отпред. Да, ключ как се прави И да видите десния вон. Да разберете, че сме в Англия. Къдете се вулан? Чакай малко, къдете се вулан, бе? Чакай да му го дам на ланката. Лего. Леко закъснение хваща. Много като тебе вече почка. Много ясно, че ти викам комерциал. Истината винаги остава. Underground. Музиката е 20 паунда. Музиката е много гадна. Много гадна музика. Да, бе, обаче вътре компанията е 6. Нали ти това? Те знаеш, че изтриш това клипа, искаш да снимам. Верно ли? Чакай, да бъде сме не